Първото такова предложение е свързано с придобиването и ползването на права. За разлика от другите държави членки, в България вие може да се пенсионирате без да са ви внасяни вноски, да трупате осигурителен стаж. Защото тази връзка беше разкъсана преди около 10 години. Тоест, невнасянето на вноски не ви прекъсва възможността да трупате осигурителен стаж първи път и втори път да теглите обезщетение без значение дали са за безработица или да речем краткосрочни обезпечения по болничните листа. Така че това е първото, което трябва да се направи. Вече мисля, че сред експертите в осигурителната система няма спор по този въпрос. По-скоро опасените са от социален характер, как ще бъде реагирано на това и така нататък. Какъв контрол трябва да бъде упражнен върху некоректни работодатели, такива, които срещат затруднения. Но няма система, в която да ви се признават права, ако не са внесени вноски. Между другото, тук има дискриминация на самоосигуряващи се лица. На тях правата се признават само ако те си внесли вноските. По същия начин стои въпроса във втори и трети стълб. Вие не ползвате права по партидата си, ако някой не ви е внесъл по една или друга причина вноски в съответно вашата сметка. Второ, много важно и съществено е интеграция на съществуващите регистри на осигурените лица, на сключените трудови договори, така нареченото електронно здравно досие. Знаете, че бяха изхарчени милиони ресурс и всъщност ние все още нямаме електронизирано здравеопазване от типа на дадените диагнози на който иде пациент. Вързване на тази информация и ползването и за оценка на риска, така че да бъдат ограничени, да речем, ефективните болнични листа, които се издават. Това може да стане само ако или да стане в по-бърза степен и по-прозрачно, ако имахме напредни в на създаването на електронните информационни системи и към здравеопазването и към НЗОК. От този тип мерки, които ние сме предлагали, те са 4-5 мерки, които и днес така формулирахме в искане за среща по тези въпроси на по-високо ниво. Така че не можем просто да кажем, ние не сме съгласни с това. Ние трябва да дадем предложение, трябва да видим предложенията на отговорните държавни институции, предложенията на синдикатите, тъй като проблеми има. Очевидно има проблеми, той трябва да бъде неговото разрастване да бъде ограничено и да търсим една превенция в тази посока.